Ало! Юксел! Чуваме ли се? Чуваме ли се, стари? Юксел! Ани! Ало! Здравейте! Ние сме тук на живо от бирфеста на Митю Пищова, организиран специално за него в село Бушмани. Както виждате, тук става голям капон. Всички са се развихрили. Ние тук сме в личната квартира на Митю Пищова. Виждате? Ето, всичко се чува от прозореца навънка, както сами виждате. Има и прозореца още не. Виждате ли? Всичко там долу става голям купон. Тук сме на личното имение на Митю Пищова, което струва над 3000 лева. Той тук кани своите манкенки и ги ближи-мижи. Ето го леглото, на което той ги порка. Така, Митю Пищова лично сподели за нас. Ние взехме негово интервю, в което той разправя за своите манкенки и банкенки. Юксел, ще се включим на живо с теб, за да го видиш. Благодаря ви!